Тази песен промени моя живот. Първия път, когато я чух, бях едва 5-ти клас. Огнеборецо, как те обичам, ще те подпаля с очи. Учителката по музика ни я пусна и каза, че била объркала касетките, но аз отдавна я подозирах, че не вярва на Моцарт. Хайде, секси! Хайде! Но от тази песен научих много важни неща в живота. Научих за Кока-колата, Делта сладоледа, естествено за мастиката. Аз съм чаша, свежа Кока-кола и върхът на Делта сладолед. Разбира се, че бях влюбен в Кака Радка. Всички момчета бяха влюбени в нея. И тя си беше легенда още преди да я възпеят в чалгата. Че аз съм огън момиче, мъркочу си към мен на сочи. Тя ме вдъхнови и до след петелото исках да стана пожарникар. Но тогава отидох за пръв път на море и изгорях. И си казах, по-добре на хладно, леля, по-добре на хладно. Ах, огнеборецо мой, ти си супербой, в мен пожара угаси, ах, Макси. И така станах ескимос.